ГЕРБ и ДПС мълчат, защото техните лидери са притихнали, така да се каже, в едно изчакване, за да видят какво следва. Или, иначе казано, за да дадат един сигнал, един знак, че те няма хазартно да опитват груба опозиционност, която може да ги застраши допълнително. Това е нещо като бартер, който протича интуитивно между управляващите и тази именно опозиция. Мълчете, ще видим какво ще правим с вас по закон. Не ни предизвиквайте, защото ще ускорим, така да се каже, закона. Няма да ви преследваме извън този закон, но по закон могат да бъдат направени неща, струпани наведнъж или ешелонирани според приоритетите на управлението. Това предпочитат и Борисов, и Пеевски предпочитат второто. Следователно, те са кротки по един начин, който не изглеждаше типичен за тях до тук. Няма я тази наказателна риторика сутрин на Пеевски, който казваше депутатите да започнат да вършат това, защото и не довършваше изречението, в него се съдържаше закана накрая. Разбира се. Същото и с Борисов. Нещо от неговото настроение и дарбата му на публичен актьор изчезна напълно.